Здравейте, приятели! Фулклорна трапеза вече започна. Аз съм Каролина Дичева. Основната тема в днешното издание на предаването ще бъде предстоящия празник Успение на Пресвета Богородица. Знаете, това е един от 12-те велики празници. Православният свят го отбелязва на 15 август. Светата църква нарича кончината на Божията майка Успение за спиване, а не смърт, защото смъртта не е докоснала благодатната. Памет на явяването на Света Богородица пред апостолите, църквата определя в този ден да се отслужва тържествена литургия и да се прави въздигане на хляба. И така, след тези уточнения, вече е време и за музикалния старт на предаването. На 15 август именнички са жените с имена Мария, Марийка, Мариана. А те със сигурност са много, защото Мария е сред най-разпространените женски имена в България. Затова първото фулклорно изпълнение за днес е нашият специален поздрав към всички тях. Сега се разделяме за една песен време, след която ще подхванем разказа ни за народното честване на празника Голяма Богородица. Как изглежда празника на Божията майка през погледа на народните традиции? Ето върху това ще спра вниманието ви и в следващите минути. Нашият народ нарича празника Успение Богородично почетно Голяма Богородица. Празникът отбелязва края на Успенския пост с ден за почивка. На 15 август никой нищо не работи, защото усилията са насочени към провеждането на родови тържества. Да насочим и ние усилията си към веселата част. Thank you.
Вече споменах, че 15 август е ден за веселие, родови срещи и сборове. Сега е време да си припомним, че нашият народ се е изхранвал предимно чрез земеделие и това е дало отражение и върху празниците. До голяма Богородица всеки уважаващ себе си земеделец е трябвало да приключи с вършитбата. Животновъдите, които гледат волове, също имат задължение към празничната обредност. На 15 август воловете се захранват с така нареченото спорниче. Полската билка се дава на животните за спорна работа и берекет. Нека да добавя и едно вярване, свързано с времето. Ако на голяма Богородица вали дъжд, ще има голямо плодородие. Дано! Oh!
В разказа си за голяма Богородица не бива да забравяме да споменем и едно от най-силните народни вярвания. То засяга предимно жените. Те смятат светицата за своя покровителка и закрилница на семейството. Вярват, че Божията майка пази тях самите и децата им от болести и зли сили. Затова посещават храмовете, носещи името на светицата, прекланят се, молят се пред нейната икона и правят дарове. Освен от майките, голяма Богородица се чества и от бездетните жени. Вечерта срещу празника те трябва да нощуват в близост до църкви, именувани на Пречистата Дева. Thank you.
Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Власт, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Каква е трапезата на Голяма Богородица? Като на всеки голям празник, тя е специална. Чуйте! Традиционните ястия на трапезата са прясна питка, приготвена от новото брашно и украсена с орнаменти, пилешка каша, варено жито, царевица и тиква. Поднасят се и диня и грозде. Но на празника се правят и курбани за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. Днес ще ви осигурим възможност да видите как правят курбана за Успение Богородично в село Овчарци, община Сапарева баня. Освен рецептата за него, ще научите и много интересни факти за празника, историята на селото и неговите традиции. Вижте всичко! Уважаеми зрители, вече разбрахте. Днес екипът ни е в село Овчарци, община Сапарева баня. Едно от най-хубавите места в България за мен. Не за първи път съм тук, но не спира да ми харесва това село. Поздравления за по случай 100 години читалище в село Овчарци и по този повод днес сме тук. До мен са част от домакините, които ни посрещнаха в селото, които ще помоля да се представят. Добър ден, здравейте! Казвам се Виолета Кацарева и съм читалищен секретар на село Овчарци. Днешния повод е по случай 100 годишнината на нашето читалище, Народно читалище Пробуда, 1923 установано. И за всеки един такъв по-специален повод ние приготвяме курбан за здраве, овчарчански курбан. Малко по-късно ще ви представя и необходимите продукти. Нека да се представите и вие. Добър ден и от мен. Добре дошли още един път. Благодаря за посещението. Казвам се Сещуником Ивайло Паронов Деперков, родом от село Овчарци, 51 година. Завърших семинарите в Софийска духовна семинария, Стоян Рилски чудотворец, 93 година и съм 30 години свещеник в село Овчарци, храм Стоян Богослов, първият доверен апостол и евангелист на Господа нашего Иисуса Христа. Намираме се в една прекрасна местност, както и ви отразихте тук, една река Фуденя, която се дели на Делта. Началото взима водата за Сапарева баня, тъй като много се разнася този курортен център, а пък по множието пък даваме за Дупница, тъй като много се разнася град Дупница и много тиха, чиста нашата питейна вода. До нас е и параклиса Успение Богородично. Ще разкажете за параклисите тук около село Овчарци, но нека да започнем с курбана, който предстои да видим как се приготвя. Днешният повод е юбилея на читалището, но иначе по какви други поводи го правите? Курбана се приготвя, когато е храмовия празник на тази местност, на 15 август. И на всички храмови празници се приготвя овчарченски курбан. От какво? По принцип трябва шилешко или овче месо, прясно, нарязано на порции, чушка, червена, кромит лук, масло. Всеки регион има характерната рецепта и нашата е такава. След малко ще ви я представиме по-подробно. Така, само да кажем за нашите зрители, че ето там съвсем близо до нас вече ври един голям казан с курбан. Той е за ансамбъла, за хората от селото, за здраве по случай повода, юбилея на читалището. А тук са продуктите, които
с които се прави курбана и идеята е да ви покажем кои са те и с какво съотношение се използват, как се нарязват и така. Вили ще ви покаже всичко това, а ние ще разговаряме с отеца, защото историята на село Овчарци е наистина много интересна и мястото, на което е разположено то, защо Овчарци? Преданието говори, че предишното название на село Овчарци се казва Селище. И от тук не е само преданието, краеведа, Бог да го прости, от Цапрея баня Васил Коритаров, който беше и директор на училището Цапрея баня, и от Дупница също един краевед, нали, са записани в една голема книга. Че фактически селото през турско време и през римско пътя е минавал, нали, от Гърция за Филипополис, така нареченото съкратено Друмче, тъй като не е имало леки автомобили, товарни, така с каруци и с файтони са преминавали хората. И точно през центъра на селото, което се казва Селище, най-големата църква е била тогава, Свети Николай Мириклийски Чудотворец, където, нали, хората от селото са се черкували. Но при обирането, приноса на хората, нали, богати и бедни, какво са получили за зимата, нали, изнасилването на хората, ограбване на животните и прочее, хората се разбегват. И доказуемо е, че Благоевградско селище води родоначалото от нашето селище, бившо Овчарци. Също Пловдивско, нали, Пазарджичко селище също води родоначалото от село Овчарци. И тъй като един човек овчарец на име, нали, Йовица, няма къде да ходи с овцете, идва в полите на Рила планина, една голема поляна, където в постоянен сега църквата Стоян Богослов, село Овчарци, нали, първият доверен апостол евангелист на Господа нашего Исуса Христа, който преди издъхването на кръста казва: Майко, ето син ти, и него казва: ето майка ти, за продължаване Словото Божие. Историята е много интересна. След неговата кончина те тръгват по Капернум, нали, Назарет, нали, Ерихон, да разпространяват християнството. И тъй като в това прекрасно село Алеко Константинов е казал: познай родината да обикне. И аз благодаря, че вие ще откликнете с вашето хубаво предаване, да може цяла България да се запознае с това прекрасна местност, нали, село Овчарци. Тъй като действително корно поле, така го казват нашите хора тук, най-големия курбан го правиме, и то на успението на Божията майка. Действително успението казва умирането. Канона е трагичен в храма, който ние го правиме, но години наред фактически цело село се събират, нали, които са родено цело, които са в баня Голиско, в Банско, Разлог, Пловдив, Варна и така нататък. Всички краища, всички хора идват родом от тук с техните приятели, и както виждате тук, да се отразите, всеки един род си има направени пейки и маси, и никой не ги попитва за кражба, и така не може да става въпрос. И тъй като Параклис е много хубав също. Параклис, че го отразите после, ако имате възможност, също е много хубав, но просто датата не се знае от кой век го е направен, нали. Наша църква е строена 1821 година, но преди преселването на този овчар, примерно, нали, Йовица, нали, другата църква, която е долу била в селото, тя е голема. Сега го съкратихме, Свети Николай Мириклийски Чудотворец, пак повтарям. В селото има 5 параклиса: Света Марилски Чудотворец, Света Богородица, нали, Света Тройца, Свети Дух фактически сега, Свети Николай Мириклийски Чудотворец и Възнесение Господне, или образно казано Свети Спас. Много хора не знаят, нали, все пак да знаеме, че Свети Спас няма такъв светец, тъй като се възнася душата на 40 ден на Спасителя, и оттам идва обращението Спасов ден. Те са броени дни, защо казва Великден е празник на празниците. И оттам след десена се казва Петдесетница. И както примерно сега в Ярусалим имат палми и клонки и посрещат на цветница, нали, Исус Христос: Осана, добре дошъл, сине Давидов, в Ярусалим. Ние символично освещаваме върбови клонки, благословени в храма, всеки да се несе за здравия вкъщи. Именно християнството е на много голема висота, и аз като дългодишен свещеник съм много доволен, въпреки че имаше едни такива катаклизми, всичките знаете, през другото време, гонеха се монасите, забраняваха на учениците да ходят по църквите и така нататък. Но просто от любопитство на 7 януари, знаете всички, нали, на Йорданов ден се хвърля кръста в реката. Ние имаме такава река също, Горица, която е кръстена на дъщерята на тоя Йовица, който е бегал в село Овчарци. Тя е била много красива. Това говори преданието. Имаме и паметна плоча на самия водопад, дали, много интересна. Един бей искал да вземе за съпруга и така нататък в неговия харен, но тя не позволява, както знаем, нали, на стихотворението Даваш и даваш Бълганджиово, хубава Яна на турска вяра. И тя по този повод не си дала, нали, вярата, и се хвърли от този водопад, нали, и тъй като
Тя имало, носи името Горица и реката е кръстена на нейно име Горица. И преданието говори, много посетители има сега, много е красива местността, нали, на водопада. Те, прочим, са не един или двама, са седем водопада, но само двата са първите видими, примерно сега, които посетители може да ги видят, и от Сапарея баня почиващи, ученици през летната ваканция идват. Това е Рила планина, нали така? Това е Рила планина, точно така, подножието. Над нас се намират седемте Рилски езера, също, нали, отличителни и няма заменени на технически, много езера има. Но тук фактически е река Джерна, която излиза, води началото от Седемте Рилски езера. А нашата река Фудиня в момента, която е тук, която минава покрай нас. Покрай нас, точно така, толкова е чиста, тъй като извира, нали, близо до Седемте Рилски езера. И началото, пак повтарям, взимат, нали, една част от нея за питейна вода, за Сапарева баня. Вярващи ли са хората в Овчарци? Казвате, че имате пет паракляса, имате голяма църква в селото. Имаме действително, и аз потвърждавам това, действително напоследък малко, нали, намале рождаемостта, нали, хората, както навсекъде, нали, които по-богати, или пай роднини им в чужбина, нали, изселиха се за по-добър живот, по-добро заплащане и така нататък. Нали, но все пак доволни сме, че тая година в изобилие има 18 крещенки. Това друга година не сме имали, разбираш сега. Тога съм много благодарен и на младите. Значи курбана помага. Да, помага. И вярата най-вече, вярата най-вече. И пак повтарям, че изключаваме с това нещо, самата природа. Да Делта, и като дойдат на 15 август, хората тук и отсекъде гостите, и аз като малко дете съм запомнил, докарат дини, пъпеши, и направо на кората са написани колко килограма тая дина, дава с парите, взимаш си дината и така нататък. След това не може да се направи обор тук 2-3 дни, тъй като се чуваше много крави, хората събират корите от дините за храна на животните. Само да изборите, кои са другите по-големи празници, които се отбелязват в Овчарци? От всичките на рипце пет параклица, ние правим курбан на всички задължително. Курбан, знаете, че е турска дума. Ние много турски, тези 500 години сме наследили и не казваме курбан джилница, а казваме оброк. Защо се казва? Те са оброчища, те е параклиси, фактически сега, както Света Богородица, тук не е успение, пак да ги повторим, нали, Свети Спас, Света Троица или Петдесетница, Свети Николай Мириклийски Чудотворец, и тук най-накрая фактически взема се решение Светата вода местността, нали, да направим параклис, и той е в полите на Рила планина, много хубаво, нагласено е последно, нали, че го кръстихме на името на нашия закрилник на цяла България, Свети Анна Рилски Чудотворец. И фактически неговия празник участваме на 18 август, тук е на 15 август, на Възнесение Господне на Свети Дух, на Петдесетница, Света Троица, нали? Свети Дух знае, че това е трето лице на Господа Исус Христа, защо се кръстиме с тези пръста? Отец, Син и Свети Дух. Именно той се явява два пъти през годината. Това е на кръщението на Господа Исус Христа, разтварят се небесата и във вид на гълъб се чува глас от небето. Той е моя възлюбен син, в него е моето благоволение, не го слушайте. И на Петдесетница, също във вид на гълъб, нали, посрещаме това нещо. Тогава освещаваме, както на Цветница върбите клонки, на Петдесетница освещаваме орева шума. Защо? Тя е най-прилича на език. Нека се хвърли, издава шум. А Бог е казал, стойте тук и чакайте. Ако не се възнеса при отца ми, не би да ви прати обещанието, да говорите на разни езици, нали, да благославяте хората и така. Та всичко е с история написано, и пак повтарям, единствено тук правим купони, нали, то минимално нещо, тъй като всичко поскъпна, и месото, и зеленчуците, и така нататък. Нали. Но много хора се откликват, и дарения имат всяка година, и от чужбина дават овце и така нататък. Но предимно овце, тъй като Господ... Аз искам да ви питам за смисъла, слушам, на това, да, което правите. Тя каза, правим курбана за здраве. Защо точно такова ястие се приготвя, и как? Каква е идеята? Идеята е такава, че, пак повтарям, на курбан, ние обричаме за здравето на всички нас, които дошли от цяла България, преди това и гости, за здраве. Жертва. Жертвоприношение. Това е в Стария завет, нали? Както Исус Христос се пренесе на жертва, агнец, нали, предимно не кокошка, не прасе и така нататък. Много хора се заблуждават и от околните седа казват, от кокошка не се прави курбан. Защо? Рие назад. По тая логика, по прасето рие напред. Но не е благословено това нещо, както и козата, и ярето и така нататък. Тъй като оттам идва началото, че сам Исус Христос като агнец е пренесен жертво за нас, за нашето спасение, нали, ведически, и ние ползваме тези животни предимно, нали, за госби на така нащак. Друг е въпрос, ако ловджиите примерно направят, нали, под откриването на лова, допът тепат нещо и така нататък, но не се прави курбан. Може се направи скара, печен и друго, но от прасе курбан не се прави така нататък. Благодаря ви за това интервю, и искам да припомня на нашите зрители, тъй като ансамбъла има много филми, направени от Еврофолк ТВ. Вие сте един от
участниците в ансамбъла преди години. Та по този повод, какво ще пожелаете на тези хора от читалището, които дават мило и драго, за да пазят фолклора на Овчарци и не само да го пазят, ами да го и показват и разпространяват из цяла България, че и по света? Ние какво ще им пожелаете? Ние сме го наследили този фолклор от нашите деди, баби, прадеди и така нататък. Тези носи, които след малко ще ги видите, тя са заложени още преди 100 години в ковчези, се чуват с нафталин, се слагат молците на ги изядат и така нататък, да предаваме наши. Сега действително има много, нали, шивашки ателиети и така нататък, но на базата на тези покривки, на тези носи да се запази старото. Също старите традиции на времето при носа на Гюргьовден, нашия храм пак повтана се казва Стоян Богослов, ние правим вечерня, тъй като, нали, Свети Георги е закрилник на животновъдите, в последно време и на овчарите, на военните и така нататък, освещават се знамената, но винаги този празник е заснет в библиотеката, имаме касети на времето как хората са доили, нали, с плет ограден, нали, овцете, с дървените ведра, как се прави сирене, как се прави извара, как се прави кашкавал и така нататък. Това е много поучително, да може действително сега 21 век има много технологии, но няма ли го първия продукт, който наследни изчезва, на всичко да внасяме, а нашето естественото българското го няма, за съжаление. А сега има ли стада? Тук по Рила Планина. И има стада също много, но повече минаха сега на тия субсидии, така наречени образно, и никой не иска да дой. Поне много е трудоемко. Трябва да се, нали, хора да дойдат, да се предава млекото, па изкупната цена все още е малка и повече минаха на угояване. Тъй като има много голям район за пазбище нагоре по Балкана, нали, Рила, разли местности, да им ви казвам, Дебели Рит, Радко, нали, Стакевица, нали, така нататък всички. Нали, за нас население са познати и има пастир обхожди нагоре, тъй като има пизворове, има вълци, сега е сентапа мечки и така нататък, да няма нещо. Но кой измислил тия пастери, жив и здрав да е, много облегчение за животновъдите. Добре, пожелайте нещо на хората от ансамбъла и да продължим с рецепта. Ансамбъла и на нашата добра ръководителка, която наследи, нали, този фолклор и единно участие взима. А пък аз поне попитахте, от началото съм още преди да завърша семинарите, това беше една тежка катастрофа, нали. Имам също записи в вашия регион, нали, Велико Търново, на Царевец, на Трапезица и така нататък. И даже тогава не знаехме, една ваша колежка, ако позволите, това е в кръга на майтапа, пеят една песен за механата. И той нямаше какво, нямаше вино, сложи ни оцет и ни казва, айде на здраве, айде на здраве. Но като включиш оцето, физиономия да става по-друга и така. Там имаме много записи, записани са, много грамоти имаме наследници, нали, ако дойде бившата, нали, пък и настоящата знае, може да ги покаже, от различни краища, нали, това е Китин, това е Велико Търно. Пожелайте нещо на ансамбъл. От все сърце пожелавам, както до сега и за напред, да има такива хубави успехи, имаме млади деца, те са сега по настоящем на училище, нали, които взимат дейно участие с носиите. Нали, моята внука, една от тех, завърши в една година в Широка Лъка, сега е трета година в София, музикално училище. Да, дано има повече такива таланти. Коя е тя? Христинка се казва. Да. Христи, да. Може би, че дойде после да се предложи. Те влигат в клоната група тук, да са техния ръководител, освещават нови ресторанти по Сапарея баня, имат участие на много места и така нататък. Но младото си е красиво, пък тая носия още повече, нали, ги прави по-добри. Благодаря ви. След малко, тъй като виждам, че курбана е почти готов, ще го осветите, доколкото разбрах, от Вили. Вили, ти си готова с продуктите? Нарязваме продуктите на едро. След като се отпени месото, добавяме продуктите. За подправка, майстора вече ще поясни какво използва. И сега, ако искате, да отидем до казана. Може ли вече да отидем до казана? Хайде! Уважаеми зрители, за мен наистина е впечатляващо колко голям казан са заложили тук домакините от Овчарци за този курбан. Здравейте. Здравейте и кажете първо колко литра курбан приготвяте в момента? В момента приготвяме около 80 литра курбан, 20 кг месо, по 4 литра вода на килограм месо и продуктите вече. Кромит, моркови, чушки, домати и подправки, червен пипер, малко босилек, чубрика и това е сол. Кажете ми как се казвате и дали сте готвач по професия? Казвам се Иван Гинин, не съм готвач по професия. А защо избраха вас да приготвите курбана? Защото аз го правим това от 20 години нагоре, тук за целото село.
20 години са наистина много време. Кога заложихте продуктите? Разбрахме, че това се е случило още рано, тази сутрин, преди идването на екипа. Да, за да може да стигне около обед, най-късно до 1-2 часа за обед хората да получат курбана. Това колко часа са? Еми, зависи от месото. Ако е от овци стари, по 5-6 часа. А това е от шиле и некъде за 4 часа. По-бързо става. Винаги ли по този начин го приготвяте? Винаги едно и също. Никога не променят? Не. Тук се така прави с тия продукти. Докато от другите села, тук около нас има и други работи слагат. Картофи, ориз, там техни си работа. Харесват ли го хората от овчарци този курбан и какво казват, когато го... Тук, който е, откъдето да е додал, винаги го харесва нашия курбан. Няма да се хвалим, обаче е така. В каква последователност се добавят продуктите? Най-напред, като заври водата, се слага месото. И след това се отпенва, като поври малко, отгоре излиза пената това от кръста, къде е. И отпени се и след това се слага морковите и кромида. И вече като умекне месото, се слага чушките и най-накрая доматите, понеже са кисели и няма да може да се свари месото от киселината. Така, като мазнина, колко трябва да е тя? И зависи от месото. Некое месо е по-тлъсто, некое кое е по-тлъсто, по-добре. Иначе добавяме те и малко олио, по литър, два, за мазнина. Кога е по-нема мазнина от самото месо? Гъста ли е тази чорба? Е, това си е курбан, това не е някаква манджа, да е гъсто курбан. Да. Не е гъсто. Вие самият от кого сте научил рецептата? Това са от старите, когато съм бил се около них и съм се учил. Старите хора? Старите майстори, къде са тук. Те си заминах отдавна. А имате ли представа от кои години по този начин се готви курбана в овчарци? Някой помни ли, знае ли? И не мога да ви кажа. Това от края, векове може да го правят, не знам. Курбан винаги се е прило, не е само тук, а насекъде. А вие има ли на кого да предадете? Има ли млад човек в овчарци, който да проявява интерес към това? Че се намерят, няма начин, ние няма да сме вечни. Добре, какво остана да направите на курбана? Остана те това, подправка да сложим. И това е. Насол още един път да опитам. Добре изглежда курбана, а след като стане готов, какво се случва? След като стане готов, отец Ивайло го освещава и след това се раздава на миряните. Едва след освещаването. Като бъде осветен. Да, докато не се освети, не се раздава. Какво означава за вас това освещаване? Как го приемате? Виждам, че го приемате като абсолютно задължително. Еми, път задължително е това. За да има смисъл от курбана ли? За да се вложи Божията благодат? Да, точно така е. Да се вложи Божията благодат. И така се прави от Нема, винаги курбан трябва да се освети. Такъв курбан. Дома, може да си праш, какъв си сакаш, няма който. Но тук обязателно трябва. Какво ще пожелаете по случай 100 годишната на самодейците от читалище Пробора? Па да са живи, здрави, седе така, да се събират, да ни веселят, да ни представят тук из цяла България. Харесва ли ги селото? Харесва ми. Аз не съм от това село, но затова съм 45 години тук. Да. Добре. Ще видим как се освещава курбана. Е, сега, чето че го освети. Уважаеми зрители, след като курбана вече е готов, чието приготвяне само по себе си е истински ритуал, следват още ритуали. Отче, да кажете на зрителите какво следва да свършите. След като курбана става готов, правим водосвет за здраве на всички, тъй като днес е работен ден, нали, хората са на работа, но все пак благодаря на присъстващите, които отзоваха да дойдат тук. С всичкото население бие се камбаната, след водосвет, както сега ще го направим, се освещава храната, нали, за всички миряни да бъде благословена, да бъде осветена, да ни помага Света Богородица, Господа нашего Исуса Христа, за здраве, успех и благополучие на всички, безаварийно пътуване тук и в чужбина и най-вече успехи на учениците през настоящата година и за здраве, дълголетие и късмет. И сега ще направим водосвет да осветем и курбана. Благодаря ви. Кадило Тебе приноси, Христе Боже наш, във вония благохани духовнаго, еже преме предбесни Твой жертвеник, возни спаси нам благодат, пресвята го Твоего духа. Бог да ви благослови. Амин се казва. Амин. Благословен Бог наш,
всегда ни не присно. И вовеки веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега, зачепкам Богородица и да падне пред нея покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смири се над нас и ни помогни, побързай, защото загием множество грехове, не връщай празни твоите ръби, защото тебе седничка надежда имаме. Богородице, ние, недостойните, няма да млъкнем да говорим за твоите сили, защото гневеца се моли за нас, кой би ни избал до сега свободни, Владичице. Ние няма да отстъпим от тебе, защото ти винаги спасяваш твоите ръби от всякакви злини. Помилвай ни, Боже, пред великата си милост, молим те се, чуй ни, помилвай. Господи, помилуй. Вода ми от дождиве, Христе, източник изцеления, във всячески храм е днес твоего благословение. Дева родила си ниско с обрачена, и дева прила си мати безнебесная. Богородице, Марие, Христа Бога нашего, моли спасец я душим нашим. Пресветая Богородице, дева рук наших дела изправи, и прощение, прегрешение наших изпроси, тогда пети нам ангелское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Вон мен, мир на всички и духови Твоему, прокиме глас трети. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премъдрост, изпосланието на святия апостол Павел до коринтяни чтение. Да внимаваме, братя и сестри, както освещаващия, тъй освещаваните, всички са от едного, затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки: ще възвестя името ти на братята ти, под църква ще възпеят, и пак, ето ме мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, то еднакво за участие същите. Защото наистина не от ангели приема естеството, а от потомството Аврамово приема. Защото дължен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа. Защото това, що сам претърпя, като биде изкушен, може изкушенията да помогне. Алилуя, алилуя, алилуя! Премъдрост просто слини Светото Евангелие, мир на всички и духови Твоему. От Светаго Апостол Евангелиста Йоанна Богослова, Светото Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! В онова време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при общи порти се намираше капалня, по-еврейски наричана Витезда, която имаше 5 притвора. Тях лежеше множество болни, слепи, хроми, съхнали, които чака се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слише в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше, след раздвижването на водата оздравяваше от каквато болест и да бе налегнал. С душевен мир на Господа се помолим, Господи, помилуй, за мира свише, който иде от Бога, и за спасението на нашите души, на Господа се помолим, Господи, помилуй,
за този прекрасен параклис, Успадия света Богородица Дева Мария, за всички уния, които влизат в него с вяра, благовени, страх Божий, на Господа се помолим, Господи помилуй. За това прекрасно подбалканско селце, сгушено в полите на Рила планина, нарича се Овчарци, за всички жители и гости, за здраве, щастие и благополучие, на Господа се помолим, Господи помилуй. За светейшего отце нашего Неофита, митрополита Софийски патриарх български, за честното пресвитерство, за дяконството в Христа, за целият църковен причин народ, на Господа се помолим, Господи помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа се помолим, Господи помилуй. За да и се изпрати благословението Йорданово, на Господа се помолим, Господи помилуй. За всички, които търсим от Бога помощ и закрила, на Господа се помолим, Господи помилуй. Защити, спаси, помилвай и ни запази Боже с Твоята благодат. Като поменеме с всички свети, пресвятата, пречиста, преблагословена, славна владица наша Богородица и всяко Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият си живот на Христа Бога да предадем Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во вечни векове. Амин. Спаси Господи, благослови и православен български народ и го запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси Господи, святейши го Отце нашего Неофита, митрополита Софийски и патриарх български. Амин. Спаси Господи и помилуй всички православни християни, които стукат и се молят. Даруваме крепко здраве, семейно щастие, безаварийно пътуване, успех на учениците в учението, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, не се противния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. На Господа се помолим, Господи помилуй. Господи Исусе Христе Божия наш, който си благословил 5 хляба и с тях си наситил 5000 души в чест честването 100 годишни от сътворяването и създаването в околна група село Овчарци. Благослови тези хлебове, умножи ги в това село, дай на всички вкусващи от тях здраве, щастие, късмет, благополучие, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Честит Водосвет, да сте ми живи и здрави. От година на година повече хора да имат по-голем курбан и така нататък. Дай Боже. А сега да осветиме курбана за здраве, успех и благополучие. Вече сме до самия курбан, където следва да видим как се освещава той. Благословен Бог наш всегда, нини присни во веки веков. Амин. Погледни Господи Исус Христе Божия наш към тия ясти от месо курбан и ги освети, както стило вена, който даде верният Аврам, и агнето, което Аво ти принесе да се плоди, и както те се дозвили като тебе благословено, благословено, тъй и ние да седнем на твоите блага, защото ти си искрен и подател на благата, и на тебе слава отправяме с Отца и Сина и Духа Светаго, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Освещава се и благославя се твоя ясти от месо курбан, с чест на 100 години. Отдословаваме на читалището село Овчарци за здраве, щастие, успех и благополучие на всички вкусващи от него с тази осветена и благословена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се и благославя се това ясти от месо за здраве, успех и благополучие на всички вкусващи от него в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се и благославя се това ясти от месо курбан за здраве на всички вкусващи от него чрез слизането на Светия Дух и поръсна за ти благословени осветена вода за здраве, успех и благолучие и успех на фулкорната група в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Амин. Кажете, дружино, амин. Амин. А, така да бъде. Да поръсиме майстора за здраве сега. Майсторе, жив и здрав. Още 50 години няма ти дам повече. Стига ми е толкова. Бог знае. Бог да ви благослови, жив и здрави. Винаги добре дошли в село Овчарци. Айде, милата душичка. Сумка. Най-големата певица.
Да ви Бог да ви благослови. Благодаря. Госпожо кмет, живи и здрави да сте ни и успех. Васка, благодаря и на теб. Курбан по-овчарчански. Необходими продукти. Шилешко или овче прясно месо 1 кг. Червени чушки 3 броя. Кромит лук 3 глави. 1-2 броя моркови. 2 броя домат. Краве масло около 150 грама. Олио според вида и количеството на месото. Зелени подправки. След рецептата на курбана от село Овчарци, сега е време да се разделим, приятели. Ще го направим с подходяща песен от репертуара на фолклорен ансамбъл Горнополска песен село Овчарци. Заедно можем да бъдем отново следващата седмица. До среща тогава!